Мнозинството от софиянците оценяват замърсяването на въздуха като един от най-сериозните проблеми на столицата през последните години и са готови да подкрепят широк набор от мерки за справянето с него. Това показват резултатите от поръчването на Alpha Research, как столичани приемат мерките за подобряването на качеството на въздуха. Изследването е проведено сред 800 души в периода 15-21 януари и е по поръчка на столичната община. 86% са на мнение, че проблемът с въздуха е сериозен, 51% от анкетираните посочват като основен замърсител автомобилния трафик, 24% смятат, че причината е в отоплението на дърва и въглища, а нерегламентираното горене на отпадъци е фактор според 19%. Изведохме на преден план и мерките, които най-много се подкрепят по-настоящем от гражданите, които са свързани именно с миене и метене. В такива моменти, когато или очакваме превишаване на допустимите норми или имаме реализирано превишаване на допустимите норми, кратностите както на миене, така и на метене ще бъдат извънредно увеличавани. 92% от анкетираните смятат, че градският транспорт трябва да е безплатен в дни, когато се регистрира замърсяване на въздуха, а 89% са съгласни билетът за всички линии да е 1 лев в такива ситуации. Тези мерки, както и подмяната на автопарка, автобусния и автобусния транспорт, градски транспорт, като по-нови модели и автобуси, които да бъдат доставени, така и включването на електробусите, така и строителството на метрото. Това са все неща, част от тези 100, които се изпълняват. И общината, и авторите на изследването са единодушни, че в голяма степен зависи от поведението на гражданите дали мерките, предприети от общината, ще дадат резултат. Окончателният вариант на мерките, които предлага общината, ще се гласува на заседанието на Столичния общински съвет в четвъртък. Те вече бяха приети на заседание на Общинската екологична комисия. При високи нива на замърсяване, забраната за паркиране в синя зона ще важи и за зелената зона. При дълготрайна прогноза за замърсен въздух, кметът на София ще има правомощията да разпорежда забрана за движение в центъра и дори въвеждане на безплатен градски транспорт. Комисията се отказа от предложението за забрана на влизането в централната част на автомобили с четни или нечетни номера в дните с повишени нива на фините прахови частици.